ли имейла си най-накрая? Ага, не съм го пратил. Това е хубавото на тези психологически упражнения. Изразявам цялата си ярост и завист, горчивина и отвращение без никакви негативни последствия. Как така? Защото вместо да натисна изпрати, просто натискам изтри. О, не! Как да го върна? Направи нещо! Върни го! Върни го! Спокойно. На кого го прати? На кого го пратих? Не мразя толкова хора. Не си го изпратил и на мен, нали? Какво? Не! Че какво лошо мога да кажа за теб? Аз те обичам. Значи, ако си проверя имейла, няма да има нищо от теб. Не.